формат на абсолютно музейна работа. След няколко дни ще празнува 100 годишни тази картина. Както вижте. Не бих казал, че се намира в криза, дори бих казал, че се намира в един възход. Възход се намира, защото се увеличи първо пазара на изкуство. Цените се повишават непрестанно. И т.е. по-скоро не се повишават, отколкото възвърнаха едни нива, които бяха постигнали 8-9 година преди кризата, голямата криза. Така че те достигат тези нива и за някои картини дори се минават тези нива. Един такъв пример е Мичи Бойоклийски и не смятам, че това е се дължи единствено на неговата смърт, ами смятам, че към засиления интерес и липсата на картини на пазара. Неговите цени се увеличиха неколкократно в рамките на по-малко от 2 години. Безспорно се повишава интереса и това се дължи на няколко основни фактора. Първия е, че дългосъстоянието на голяма част от хората в България се повишава. Минахме един първоначален етап на натрупване на капитали и хората може би стават, или поне една голяма част стават по-духовни и се обръщат и към духовното. Защото все повече се разбира, че не е важно само материалното показване, материалния имидж, а трябва да се покаже и духовен. Един много ярък пример за това е, че преди 25 или 30 години звучеше малко прекалено търговски, когато кажех на някой, че трябва в офиса да има картини. И когато се появява и на интервюта, когато кани гости, когато така офисът остава публичен, трябва да се виждат картини все пак, не постери и календари. Докато това стана сега, стана изискване, което спазват всички. Като започнем от президентството и минеме през министерските кабинети и свършим до кабинетите на по-големите корпоративни бизнесмени, ние виждаме навсякъде за тях, че стат картини. А това дава един добър тон. Дава един добър тон на всички. Ами, според мен, определено се увеличават. Ако те се брояха на пръсти и бяха концентрирани предимно в София и големите градове, аз сега установявам, че има така сериозни колекционери в всички краища на България. Но когато говорим за колекционери, това е много сложен въпрос. Какво значи колекция? Какъв е обема на колекцията? Какво е качеството на колекцията? И така нататък. Но дори от 10-15 картини, които са насочени тематично, това вече прави една колекция, макар и по-скромна. Въпреки че имаме колекционери с сериозни колекции. Ние виждаме, че в Пловдив има 3 частни музея, които имат изключителни сбирки. В момента е предотваряне 4-ти. Това е също един добър пример за мене. И това увлича и другите хора. Не всеки може да си позволи да направи частен музей. Не всеки може да си позволи да има колекция от 100 висококачествени картини от топ 10, но всеки може да има картини, които отговарят на даденото ниво. Картини, които го карат той да се чувства добре, карат го да се усмихне. Създават му една уютна атмосфера и един духовен комфорт. Тези картини не е необходимо да бъдат от най-скъпите или да бъдат само инвестиционни картини. Много хора колекционират рисунки, колекционират по-съвременни автори, което е много добре, много добре. Но не да забравяме, че ние все пак сме един доста млад пазар. Доста отскоро се купуват картини, защото до преди 30 и няколко години картините бяха приоритет на държавните учреждения, които купуваха и в частните домове много рядко се срещаха картини. Това бяха предимно домове на артисти, на така видни интелектуалци и така нататък. Но сега вече това се промени. И вече се вижда, че в един дом, който е така с претенции, и цели интериори с претенции,
Да няма картини, просто е някакси малко, звучи малко нелепо.